Здравейте хора, аз съм Vortex TBG и днес в това видео ще започнем една нова поредица. Да, както виждате, синглплеер ще играем, оцеляване. Името, не знам. Съжалявам ако се чува странични шумове. Какво пише? Ето така. YouTube. Добре. Game Mode, Survival, Off. Ако помислите, че читвам нещо, да си бъде Off. Така, бонус чест искам. Да. Добре. Ето го и World-а. Както виждате. Да. Ето го, тук честа. Добре. Благодаря. Добре. Да, и със сигурност само да си взема това. Добре. И честа. Да, това е село и затова мисля да живееме тука. Добре, окей, тук ще бъдеме. Съжалявам ако има някакъв лак, но мисля, че няма. Добре, убивам я. Добре, има ли... Добре, ето. Още една. Да, това е просто ние сме много добри. Добре. Този вилиджър. Не знам. Да, това какъв беше той? Да, той не може да се отвори. Аз вилиджерите не ги знам много. Или селен. Не знам. Като цяло. Да, има. Хайп, такова. Това ще бъде. Това село мисля да го реставрирам след време. Какво има тук? Хайп. Всичко е хайп. Хайпнат съм още в момента. В този момент съм хайпнат. Защото виждате какво само. Искам... ето тая къща. Вижте само, вижте какво нещо. Да, ще живея тук, както виждате, със сигурност. Харесва ми, но сега се избера. Искам някоя по-добра така къща, която да не бъде... Тази е добре, според мен. Не знам как... Не знам коя да бъде. Или пък тази. Ето тази ще бъде. Да. Това ще бъде къщата. Добре. Добре. Започваме. Сега. Ще си направя какво правя? Един крафтинг тейбъл. Окей, така. Добре. Много добро начало. Просто много добро начало. Не знам, просто много ми хареса това нещо. Какво да си направим? Честове. Не знам, имам един чест. Окей. Добре. Да взема от някъде. Мина няма да си правя, но ще отида да взема. Ще потърся от някъде. Ето. Готово. Лаги. Понякога. Пак това е синглплеер. Правя и този клип, тъй като ако сте хора, които
доста сте често в моят канал и да сте видели. Премахнаха ми видеото за Камтазия. Не знам, да, знам по каква причина, че нали от Камтазия нали са изпратили на YouTube, че нали съм ползвал нещо, че все пак да, крака показах, а пък нали ако бях направил урок как да си купим Камтазия, можеше да не ме махнат, да не ми махнат видеото и много така други неща, но все пак да, тяхно решение и все пак нали съм с малко абонати, много лесно могат да ме премахнат и това е нали, просто им благодаря. Не знам вече какво да правя. Нали, толкова има, просто ако напишете как да си изтеглиме Камтазия, толкова клипове има в YouTube, точно моят клип решиха да премахнат. Ами, не знам хора, просто не знам. Не знам какво се случва, просто, нали, както искат. Добре, ето тук, както виждате, има още айрон, тоест това е първият ми айрон. Искам кол. Има ли кол? Добре, айрон. Добре. Както ви казах, точно моето видео. Все пак да, 10 абоната са в момента, мисля. Да, 10 абоната. Ще ги премахнат, нали? Тоест ще премахнат видеото, аз не знам колко говоря вече. Добре, нека да вземем този кол, за да си направим добре. То. И си отиваме. Добре, имам 47. Искам да взема още малко. Нещо се бъгна. Версията, на която играе 1.11. Помислих си на 1.11.2.0. Мисля, че няма причина, която да има има така една причина, но да. Не знам. Че нали с ракетите. Добре, отиваме си. Вземам това и си отиваме. Храна. Добре. А ще ми трябва и малко дърво да взема. Добър ден. Добре. Спечелих ачивмент. Правя. Скоро може да има едно ревю. Не знам. И ще започна още две поредици, които няма да бъдат свързани с Майнкрафт или нещо друго. Ще разберете не знам в кое видео. Ами ще кача някакво видео и ще питам там някои неща. Не знам. Мисля, че това ще ми свърши работа. Добре. Отиваме си.
След време ще отидем ето там. Пак може да има някакъв айрон да взема. Да. Къде им беше къщата? Окей. Да поставим това. Да няма някакви мобове. Окей. Здрасти! Добре. Залезът. Красота! Да. Къде ще бъдат? Не знам. Ето тук. Ще ги поставиме няколко. Добре. Какво правя, бе? Какво правиш? Абе, какво правите, бе? Аз си отивайте в къща, бе. Отивайте си в къща, бе. Отивайте си. Ето видите къв си. Абе, what? Какво правите? Отивайте си в къща, бе. Няма да идвате повече тука. Отивайте си. Отивайте си в къщата. Изчакайте за момент. Нормално. Мисля, че е на хард. Този. Същият. Рип. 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 Айде, махни се, бе. Ще бия с кирката. Рип. Как ще направя да не идват? Добре. Сега ще направим още две. Добре. Ще ги вземем. Това и това. Добре. Ето така. Сега. Добре. Да вземем и това. И да. Много добро видео. Ами хора, както виждам вече така е доста видеото. Мисля до тук да приключвам. Ще се видим в следващия епизод. И може би в следващия епизод ще правим някаква ферма, нещо такова, нещо по-огромно. И така. Само искам да си направя още няколко честа. Добре. Ето така. Какво направи човек? Добре. Ето така. Скоро може и често, не знам. Искам да се направя един меч. Да, в следващия епизод сигурно ще бъдем в мината. В мината за лаписи, всякакви други неща. Добре. Ще го взема. Ще си направя
такова. Да, 32. Добре. Ето така. И да, хора, до тук ще приключвам с това видео. Ако искате да продължавам да правя това, което правя, може да се абонирате, да оставите един коментар, да харесате този клип и ще се видим в следващото видео. До скоро!